Уважаеми господин флотилен адмирал, уважаеми господин контр-адмирал, господин адмирал, господин офицери, скъпи момичета и момчета, за мен е чест да бъда сред вас. Малко ви излъгаха, като казаха, че ще изнасям лекция. Но то така е свикнало, така е прието. Аз исках да споделя някои мисли с вас и ако има възможност, нали, да ви да ми кажете какво да тревожи, какво вълнува, евентуално въпроси. Но така не че, като казаха лекция, и аз казах на моите хора, дирекция координационни дейности, отивам в Търно, отивам в Морско училище, подгответе нещо. Както винаги те ми готвят нещо, но това, което са ми приготвили, нормално е да има някакъв цитат. И си позволя да започна с него, кой е казал Магелан преди 50 години. Казва, че морето е опасно и неговите бури са ужасни, но тези препятствия никога не са били достатъчна причина да останем на брега. За разлика от посредствените, безстрашните духове търсят победа над тези неща, които изглеждат невъзможни. И желязна воля, те се впускат в най-смелото от всички начинания. Да срещнат мрачното бъдеще без страх и да завладеят неизвестното. Тук не съм много съгласен с Магелан, като казва, че всичко това, което го правим, е да срещнем мрачното бъдеще. Напротив, бъдещето не трябва да бъде мрачно, ние трябва да се борим за светло бъдеще. И ако тогава той е говорил за предизвикателствата, нали, в тях години, нали не си мислим, че 21 век всичко е открито, измислено решение. Същите предизвикателства, дори авантюризъм, съществуват и днес. Разбира се, в неотменна връзка с развитието на обществата и технологиите. Ако преди 500 години е било предизвикателно да се плават 40 дни на дървен кораб с оскъдни запаси, да не ви говоря, сега нямаме време, нали, рибата треска, как се измислили викингите и защо точно треска, защото е суха, може се осоли, да изкара много на борда. Днес предизвикателства са други в морето. Специално в нашата сфера е как да контролираш, да избегнеш силата, която е способна да унищи кораба с десетки животи на борда. От Магелан до наши дни в исторически, географски, дори в социален и културен аспект съдбата ни отредила постоянно да се справяме с трудности и да постигаме чудеса. И както първият кораб Дръзки се е противопоставил на бронепалубния крайсър Хамидия от флота на Османската империя, така и днес е нужна дързост и смелост за постигане на поставените цели. Животът винаги ни поставя в условията на трудности, било то войни, социални и икономически кризи, климатични промени, болести, демографски или миграционни проблеми. И винаги са нужни лидери, които да имат качествата да преведат обществото през тези трудности. Дали става въпрос за взвод, бойна част или държава, е въпрос единствено на различен мащаб. Искам да подчертая, че бъдещото успешно изпълнение на задачите, които стоят пред въоръжени сили на Република България, ще бъде във вашите ръце, сърца и умове. Вие ще сте тези, на чието познание, умение, вдъхновение и дразновение ще разчитаме за напред. И тук приключвам с това, което ми е написано. Защо станахте военни? Може ли някой да отговоря на този въпрос? Спокойно, няма да ви искам отговор. Не е нормално на тия години да ми дадете, както се казва на английски, информиран отговор. И какво е било българската армия през вековете, какъв е бил нейният статус, какво е сега и какво начака за бъдеще. Аз също съм завършил като вас военен профил, заедно с професор флотилен адмирал Медникаров, но нямах ясна представа за какво става въпрос точно. Тогава постановката беше друго, живеехме в друга обществена система. Съответно, възможности за реализация бяха свързани с тази обществена система. Но ако погледнем назад, българската нация е оцеляла през вековето на османското потишничество, благодарение на църквата. Османската империя е била достатъчно толерантна към религиите на периферията на Османската империя.
Благодарение на това сме успели да запазим нашето самосъзнание. Но не сме имали държава. На базата на това, на базата на националната идея започват революционните борби за национално освобождение. Случва се. Случва се и с помощта на великите сили в лицето на Русия, която гони своите стратегически интереси. Това не означава, че не сме признателни на жертвите, които е дал руския народ за нашето освобождение. Но империята е преследвала своите цели. Сформира се младата българска държава. Това, което се случва за обединението на България, за това, че днеска може да празнуваме съединението през 1985 година, независимостта, е благодарение на българския войник. Тогава нацията е била обединена. Нацията е имала идеали, имала е цели и българската армия е била гарант и инструмент за защитаване на тия цели. Българският войник, българската армия не е загубила битка. Губим войната. Първата световна война. Въпреки жестоките ограничения от Версайския договор, българина продължава да съхранява оръжие, способности. И в началото на 30-те години бързо се възстановяваме, когато отпадат клаузите по една или друга причина на Версайския договор. Развиваме наистина адекватни отбранителни способности. Цвета на нацията, политическото и държавно ръководство са били обединени около идеята да имаме силна армия. Знаете славните страници на Военноморския ни флот, победата на Дръзки. Но аз го гледам от друга гледна точка. Какво е било строителството на военноморските сили тогава? Колко са били умни и далновидни? И как са били с една ясна идея? Защитата на родните брегове. Тия хора са учили в най-престижните военни заведения на времето си, както в Русия, така и в Западна Европа. Но са превъплатили знанията и опита си в адекватно, като казвам адекватно, строителство на военноморския флот, имам предвид физико-географските характеристики на Черно море, ресурсните възможности на държавата. И по този начин имаме една комбинация, която се е доказала през вековете. И ако тогава е било торпедни катери, брегова артилерия, подводници, авиация, как се транслира това в 21 век? Подводници остават подводници с различни качества. Бреговата артилерия какво е вече? Брегови ракетни комплекси. Торпедните катери стават ракетни катери. Хората са мислили. След това влизаме в друга обществено-политическа система. Говоря след 1944 година. Държавата минава на военни релси. Това, което сме имали, и вие сигурно сте чували от вашите бащи, дядовци, близки, познати. Ма каква армия имахме тогава? Ма 150 хиляди. Ма колко хиляди самолета? Четири подводници. Три стражеви кораба. Много противолодъчни кораби. Тогава в класификация не беше фрегати и корвети. Но никой не задаваше въпроса как се издържа това? И какво беше предназначението на българската армия?
Доколко български офицер беше свободен да мисли свободно, да мисли иновативно, да мисли стратегически? Повече от 10% от брутния вътрешен продукт отива за отбрана. За сметка на цялото общество. Представете ли си 10% от брутния вътрешен продукт за отбрана? Това в днешно време трябва да е около 10 милиарда лева на година. Адмирал Манушев е член на комисията по отбрана. 10 милиарда лева на година, това означава всяка година да правим проекта за корабите, който е 1 милиард, да платим за още една ескадрила F-16, което е 2 милиарда, да платим за бойната машина на пехотата, която е 1,5 милиарда, и пак да останат толкова пари. Възможно ли обществото да плати тая цена? Естествено, че не е възможно. Естествено, че не е възможно. Тоест, въоръжените ни сили трябва да бъдат продукт на стратегически цели на държавата, доколко сме инструмент за постигането на политически държавни цели и доколко можем да усвоим ресурса, който държавата отделя за нас. Така иначе, предизвикателствата пред вас е да бъдете подготвени заедно с нас, вашите командири и началници, да превърнем този ресурс в отбранителна способност. Отбранителна способност такава, че да гарантира суверенитета и териториалната цялост на Република България. И тук идва въпросът, срещу кого ще се бием. Кой не е враг? Можем да посочим една държава, която не е враг в момента. Сигурно си мислите нещо, да бе? Аз като началник на отбраната, и запомнете, нито един политик няма да назове една държава като враг. Но как се променя света? Ние с адмирал Михайлов станахме офицери 1984 година. Тогава системата беше индоктринирана, борехме се срещу световния капитализъм, за победата на социализма и други неща, които са далеч от вашето съзнание. Говорех ви вече как бяхме ресурсно осигурени и бяхме добри. Бяхме много добри, защото беше построена стройна система за подготовка. 80-те години се извърши последното голямо превъоръжаване в нея система. Тогава получихме самолетите МиГ-29, много артилерийски системи, тактически ракети, брегови ракетен комплекс Рубеж. Тоест се случи един цикъл, тъй като превъоръжаване се извършва на определени периоди. Нормално е да бъде 20-30 години и тогава се случи. Но колкото и да бяхме добри, развитието на съвременните технологии, развитието на една по-добре балансирана и ресурсно осигурена система ни доведе до много въпроси. Защото когато отидахме на корабите, когато отидахме на катерите, учихме тактика. Учите тактика в обхвата на тактико-техническите данни на оръжието и системите, които разполагат. И когато с ЕСКЕР проект 50, като влезете в фойето на морско училище, ги има такива макети, с 300 мм оръдия се борехме срещу турските ескадрени миноносци, които носиха 130 мм. Обаче, понеже ние бяхме по-добре подготвени, по-мотивирани, по-научени, по-дръзки, ще маневрираме така, че да имаме преимущество в морския бой. Окей. Изучавахме състава на
военноморските сили на вероятния противник, знаем и на Изус всички кораби, катери, самолети. Но какво се случи? Еми те сложиха противокорабни ракети Харпун. 120 км. Колко трябва да си дърза, колко трябва да си иновативен, колко трябва да си способен, за да победиш с оръдие, което стреля на 10 км, вие виждате целта на 15, а те стрелят на 120 км. Е ли е възможно? Започнем да задаваме въпроси. Макар че тогава системата не научи, че задаваме въпроси. Даже не беше препоръчително, тъй като задавайки въпроси, може да подривеш мотивацията, замисъла на старшия началник и така нататък. Но живота се наложи, технологиите се наложиха. Тая система умря, защото не издържа. Защото нямаше баланс между различните, как да го кажа, стълбове на обществената система. Дойдоха 90-те години. Време на много очакване, но на безвремие. Нищо не се случва в въоръжените сили. Карахме на мускули, казах ви, че се извърши едно превъоръжаване 90-те години, края на 80-те години и можеше да се кара. Армията са сви, освободихме много райони, освобождавайки, има резервни части, има боеприпаси, може да се живее. Загубихме статута. Загубихме статута. Защото обществото престана да не обръща внимание. Престана да начувства като необходимост. Благодарение на развитието на политическите въпроси, пред нас се очерта членството в НАТО и Европейския съюз. Импулс в армията. Огромен импулс в армията. И най-вече във флота. Най-вече във флота. Защо във флота? Защото членството в НАТО, членството в колективна сигурност на отбрана, означава преди всичко свързаност между съюзниците. Свързаността се изразява в общуване на еднакъв език, английски, прилагане на стандартни процедури в комуникациите, прилагане на еднакви тактики. До някъде, не, до голяма степен бяхме възможни да го изпълним. Почнахме да учим английски. Наложени са. Започнахме да маневрираме по други процедури. Бяхме много горди от себе си. Имахме импулс. Изпълнихме всички критерии във военно отношение за членство в НАТО и флота беше напред. Защо е напред? Защото по отношение на свързаността ни естествено е за нас да бъдем привилегировани. Може да отидем от това пристанище, може да приемем тия кораби, ще издадем в морето, ще направим оперативно съединение, тактически групи, ще ги прилагаме тия процедури. Трудно е с авиацията, трудно е с сухопътни войски да са деплойнат, да отидат някъде. Но корабът е автономен. Сега имаме F-16 на 6 броя F-16 на граф Игнатиев. И 150 души. За да дойдат, да тренират съвместно с нашите ВВС, се стои да изпълняват и други задачи в наш интерес. 45 тира от Италия и 6 полета на C-130 Херкулес. C-130 Херкулес е два пъти колкото нашия Спартан. За тях е по-трудно. Ние използвахме този импулс, това наше предимство и флота беше напред. И още е напред в това отношение.
След това той импулс замря. Защо замря? Света беше в друга фаза. Света беше в друга фаза. Отидох да работя в НАТО. Имах щастието да бъда първия български генерал в Международния военен секретарят. Ръководих много една така интересна дирекция, първо като заместник директор, и като директор. Отговарях и за партньорските държави. Мога да ви кажа, че делегацията на Русия в главната квартира на НАТО беше 80 души. Света беше на други релси. Партньорство, операции и мисли зад граница, поддържане на мира. Една от основните мисии на българската армия. Построихме армията експедиционно. Всичко беше насочено за навън. Фокуса отбрана продължи да се измества. По този начин губим и тежестта си пред обществото, пред държавата. Нормално е за политици да казват, абе, за какво сега? То ще участваме там в операции, мисля зад граница, окей. Но когато четете история, ще видите, че света никога не е в перманентно, постоянно състояние. Той се променя. Как се променя света? Защо са се скарали с някой? Защото тая САЩ срещу Русия или Франция с Германия, нещо друго, Китай е станал. В света никога не свършва борбата за ресурс. Няма, как да кажа, устойчиво разпределение на ресурсите в света в интерес на всички държави. Това е борба. Това е борба. И тя няма да спре. И както народите си живееха братски, говорихме за глобализъм, за свободно движение на хора и така нататък, нещата почнаха да се променят. Кога почнаха да се променят нещата? 2014 година. И то се случи в Черно море. Какво се случи тогава? Кажете ми едно географско назимание. Крим, казва адмирал Манушев. И Русия и Украина влязаха в конфликт. Това братски народа. Има безброй случаи, където брата служи в едната система, сестра, брат, роднини в другата система. Защо Русия взе Крим? Защото мрази Украина? Иска да прави война? Не. Ресурс. Ноември месец 2013 година списание Economist публикува една статия. Във всеки един или на всеки втори брой те правят спешъл репорт. И на средна страница беше карта на Черно море, находищата на газ и нефт. След това елементарно един пергел на Крим, 200 километра изключителна икономическа зона. И се оказва, че ако Крим е украински, в бъдеще Украина ще стане независима по отношение на енергоизточници от Русия. А това стратегически няма как да се допусне. Какво става в момента в Средиземно море? Внимание също. Конфликтът е между нашите южни съседи. Тоест, устойчиво състояние на света няма. Трудно ми е да предскажа, че ще има такова устойчиво състояние за бъдеще.
И тогава се извърши, сещаме за отбрана. Каква е рефлекцията върху нас? Много разчитаме на бъдещото развитие, експлоатиране на Ханъл Спорух, Хан Кобрат, районите в Черно море, в нашата изключителна икономическа зона, където очакваме да придобием преди газ. И ако сега България задоволява по-малко от 5% от нуждите си по отношение на газ или енергоисточници, представете си какъв ще бъде стандарта на живота, ако задоволяваме 20 или 25%. Тогава няма да ме питате за статута на курсанта. Той ще дойде от само себе си. НАТО се трансформира от тогава. Изведнъж фокуса се премести. Започваме да планираме. И ако в миналото, говорейки за първите ми години като офицер, трябва да ви кажа, че тия митове, голяма армия, големи генерали, големи адмирали и прочие, е вярно по отношение на родолюбието на българина, на патриотизма му, но не сме имали самостоятелност да мислим и да планираме в интерес на държавата. Стратегическите и оперативните планове бяха изготвени на друго място и ни трябваше само да ги изпълняваме. Затова не се подкрепеше идеята за мислещи и знаещи офицери. Съгласно тогавашната идеология, ние трябваше само да изпълняваме. Защото някой друг беше взел решението. От нас искаш да издържим 2-3 дена в интерес на друга сила. Разликата е, че сега планираме в интерес на държавата. На българския народ. Как се прави това нещо в НАТО? НАТО е политико-военен съюз, където решенията се вземат с консенсус. За да се вземе решение от НАТО, което да е в интерес на всички държави, в политическо и военно отношение, държавите трябва да са с ясно определен национален интерес, да имат ясно формулирани цели, да познават механизмите в колективната система за сигурност за постигането на тези цели. Това е изкуство. Затова трябват подготвени хора. След това да се извърши планиране на стратегическо и оперативно ниво, за да можете вие, които ще влезете в редовете на българската армия, на българските военноморски сили, да тренирате тактики, да овладяете процедури, с които формированията могат да изпълнят оперативния стратегически замисъл. Но не сляпо, както беше преди, а с отчет на обстоятелствата, с отчет на ресурсите, с отчет на знаенето на процесите и етапите от планирането. Какви хора трябва за това? Отговорът е, мисля, че не е толкова сложен. Трябва подготвени и мислещи хора. Вървей щаба на отбраната и срещам хора. Я казвам от кои войски, а? Ко правите, господа? А кото заповядате, господин адмирал?
Ами дайте да помислим нещо, да решим един такъв въпрос. Как ги виждате нещата? Както кажете, господин адмирал. Това не може да работи. Това просто не може да работи. Не, че аз предпочитам, нужни са хора, които да задават въпроси. Но как се задават въпроси? Задават въпроси на базата на знания, на базата на компетенции, на базата на идеи. За лидерска подготовка сигурно ви водят много часове и ви обясняват. Аз знам само едно. Лидер да носиш отговорност не само за себе си, а за подчинените си. Да бъдеш компетентен. Да бъдеш себе си. Можеш да бъдеш себе си само ако си убеден, че знаеш и можеш. Само тогава. Какво би трябвало да притеснява вас? През годините на обучение и след акта на дипломиране до края на службата. И винаги съм се притеснявал. Дали се справя? Дали съм достатъчно подготвен да се справя? Дали съм положил достатъчно труд? Дали имам нужната компетенция? Когато почнем да учим английски, трябва да се явяваме на станак. За нас беше кошмар. Трудно е да почнеш да учиш чуж език на 35-36 години. Но влезе като част от изискванията. Просто необходимо условие и само да ви кажа, че завършите ли българско училище, не искам английски въобще да ви е проблем. Не излезе си с 4 двойки от тук. Просто си пропиляли известна част от времето. Отиваме да се явяваме на станак с преподавателките ни по-английски. И те не могат да вземат изпита. Тя знае езика, но не знае да мисли. Нейното мислене е формирано по друг начин. А станага във военната система е сложен така, че да може да четете текста, направите връзка. Има много логически връзки. И те не могат да го вземат. Просто мисленето им е друго. Вие трябва да изградите такива способности, че в каквато и обстановка да попаднете, да може да се адаптирате, да може да оцелеете, да може да прогресирате. И още нещо много важно. Да можете да се променете. Ще ви дам още един пример за промяната в флота, що няма време. Получихме белгийските фрегати в Бургас. Аз служих във Варна, адмирал Манушев във Варна. Много се борехме, адмирал Михайлов, много се борехме да ги вземем тогава, но адмирал Кавалджиев беше служил в Бургас, беше командващ флота, участвал човека в сделката, пратиха ги в Бургас. Между другото и те бяха с много по-стари кораби, отколкото тия бяха във Варна. Обосновано беше това решение. Но ние варненци, движени от местен шовинизъм, от между другото винаги така сме били фокусиране, целеустремение, да бъдем добри, да бъдем номер едно и така нататък. Военноморска база Варна, ковачница на кадри и така нататък. Но тия кораби са друга философия. Ако на корабите, които ние бяхме стоили да служим, командира стои на мостика, до него стои вахтен офицер и всичко минава през главата на командира. Там е друга философия. Все и сито, тъмно, стоят хората пред конзоли и екрани, получават обстановката от всички сензори, изработват опция, предлагат на командира, командира утвърждава, той стои там. Горе на мостика е вахтен офицер. Друга философия.
Трябваше много време, за да свикнем. И сега като правим проекта за новия кораб, и той е по същия начин. Философията е на белгийските фрегати. Естествено, с отчет на развитието на технологиите. Но и друго. Колко време на нас ни отне да преодолеем собствената си закостенялост? Способността да възприемаш, да трупаш знания, които да водят до качествени изменения. Какво ни предстои? И завършвам тук. Мисии няма да ви говоря. Отбрана, подкрепа на международния мир и сигурност и прочее. Три основни модернизационни проекти. Виж кайщи корабите и така нататък. Мен като началник на отбраната, не само като началник на отбраната. В днешно време основата е каквато способност имаш да я вкараш в обща комуникационна и информационна среда. Когато лети F-16, той е уникален самолет, и ви сте командирна група от морския специален разузнавателен отряд, зарити някъде в тинята или в блатото, или не знам къде, на вашия таблет или устройство с размер на телефон да дойде информация от този, който лети. Да дойде от кораба. Да бъдат свързани в едно. Това е основното. Защото информацията на бойното поле, зато и съм против да бъде класифицирана, тя остарява бързо. И какви хора ни трябват, за да изградим тази система? Завършите ли морско училище за компютри и за езици? Просто трябва да ви бъдат, как да кажа, част от вас. За мен е късно всичко това да стане, да си върша бизнеса всичко на телефон. Възможно ли е? Възможно. Ползвам го ограничено. Във връзка с задачите ми. Но вие ще бъдете оператори. Дали на този кораб, на другия кораб, в система логистика. И тя е същата, той е свързан. Дали ще бъдете в системата за наблюдение? Няма никакво значение. Това са базовите умения. Оттам нататък всичко е във ваши ръце. Запомнете, службата не свършва с първото назначение. Службата е наистина богата на възможности. Вие не можете да си ги представите сега, но те ще дойдат. Те ще дойдат, когато работите, когато се развивате и когато бъдете себе си. Благодаря за вниманието. Аз знам, че нашите курсанти са подготвили няколко въпроса и искам да бъда говорител от тяхно име. Затова имате думата, задайте вашите въпроси. Свалите си маската да ви чува. Относно нашия заболял въпрос, курсантския статут и твърдили ли неговото разрешаване, как мога да го питам. Също така по-второстепенни въпроси, които вярвам, че биха се отговорили, биха били излишни, ако първият въпрос бъде отговорен. Нашето възнаграждение, т.е. курсантската стипендия и базовото информиране, дали би било възможно то да бъде върху минималната работна заплата за Република България. Също така и тези 5 години от нашето обучение да се съпнятат към нашия трудов стаж. Я благодаря, реши да дължа. Така, кога бяхме последно с министърът? Празника на флота не ще беше? Не, преди той, преди това. Това въпрос беше поставен. Преди той. Е, в тая заличка долу бяхме с випуска. Те го поставиха като въпрос. Адмирал Манушев, опознаете, бил е командир на военноморските сили, заместник началник на отбраната, сега е член на комисията по отбрана.
Значи тия въпроси търсим решение в рамките на провеждащия се стратегически преглед на отбраната. Той се провежда в 4 направления. Моето направление беше необходими способности, организационна структура, командна структура, дислокация на Българската армия. Има интегриран модел, ресурсно направление и политическа рамка. И в интегриран модел, и в ресурсна рамка тия въпроси се разглеждат. Борбата, момчета и момичета, както ви казах аз, за кое винаги? За ресурси. Ресурси. Там е борбата, надявам се да пробием. Значи статута има едно много, как да кажа, елементарна препратка, която работи с вашия интерес. Станете ли военнослужащи, трябва да получавате заплата. Тогава как се връзва въпросът с стипендията? Отпада. Тоест работи се да се намери устойчиво решение. Защо съм за? Защото в днешния комерциален свят, в днешно време, когато става въпрос за ресурси, вашите набори ва гледат и казват, ами ти служи, нали, пък аз ще отида сега. Тук трак завършиш, ходи да плаваме и така нататък се реши въпрос. Не всичко е толкова устойчиво. Ние помним времената, господин адмирал, когато завършахме, сега света се променя. Моята борба е за вашия статут, за статута на български офицер. И ние, военното ръководство, слава Богу, направихме така, с помощта на бивши колеги, като адмирал Манушев в комисията по отбрана, все повече той глас да се чува. Така че неминуемо това ще има ефект. Надявам се, че следващия път, айде не следващия път, тъй като той е свързан с парламентарни процеси, промяна на закона за отбраната и въоръжените сили, но така е до година вече да имаме развитие по този въпрос. Не съм взел нарочно човек от дирекция управление на човешки ресурси, тъй като знаех за кой ще ме питате. Други? Въпросът ми е относно бойната подготовка и по-точно бойните умения на военнослужащите. И по-точно за специализирания ръкопашен бой, който може да подобри психиката и физиката на един военнослужащ и оттам увереността му за напред. И в къс смисъл ми като задаваш въпрос? Аз съм съгласен, ние сме учили събър, специализиран в серия Б, правихме кълбета с автомата в залата. Не го изучавате, що не го изучавате? Що не го изучавате? Искаш да бъде част, като казвам, че трансформацията в въоръжените сили. Физическата подготовка е основен вид подготовка, не така? Ами та армията нямаше физкултурник до миналата година. Той е въпрос, благодаря ти за въпроса. Той не е само за серия Бето, той е въобще за бойните спорти в армията. Окей, разбрах. Аз искам да доложа, господин адмирал, че две тенденции има при нас, които се мъчим да решим. Едното е въвеждане на разновидност на бойните спортове. Имаме треньор по тайкондо, който да работи. И другото, което е, че вървим към по-тясно взаимодействие с нашия специализиран разузнавателен отряд и търсим от тях инструкторска помощ, как това да се случи. Окей. Okay. Значи, две са направленията. Едното е конкретно за морско училище, тъй като вижте военни учебни заведения се наслаждават на академична самостоятелност, както по ресурси, така и в известна степен на програми. Другото е по отношение на бойната подготовка, как физическата подготовка е част от бойната подготовка, основен вид дисциплина. Ще обърна сериозно внимание на този въпрос.